49 заявления на обща стоеност над 42 милиона и 350 хиляди лева са подадени по мярка инвестиции в предприятия от Национална програма за подпомагане на лозаровинарския сектор за периода 2019-2023 година. Приемат на документи започна на 1 и приключи на 21 април. Стоеността на заявената финансова помощ е малко над 29 милиона и 356 хиляди лева. 47% от подадените заявления предвиждат авансово плащане през настоящата финансова година. 60 на 100 от заявленията предвиждат приключване на дейностите по проекта през финансовата 2023, а 40% през финансовата 2024 година. 18 проекта предвиждат строително-монтажни работи на стоеност близо 14,5 милиона лева. Припомняме, че допустимите за финансиране дейности по мярката с закупуването на нови машини и съоръжения, свързани с процеса на производство и съхранение на вино, както и строително-монтажни работи по изграждане, надстрояване, пристрояване и или реконструкция на сгради, предназначени за производство и съхранение на вино, контрол на качеството на произведените вина и други. И за настоящата финансова година се запазва увеличеният процент на европейско финансиране по подадените проекти в зависимост от вида на предприятията. Микро, малки и средни пред Получават до 70% финансиране от Европейския съюз. Големите предприятия с годишен оборот под 200 милиона евро и по-малко от 750 служители 35 на 100, а големите предприятия с оборот над 200 милиона евро и над 750 служители 25%. Оставащата част от разходите са за сметка на ползвателите на финансова помощ.